350 деца от приемни семейства в България вече са готови за първия учебен ден. А едно и Националната асоциация за приемна грижа традиционно организираха незабравим празник на вечерието на първия учебен ден за деца и тинейджери в приемна грижа. Тази година тържеството се състоя в парка до крепостта Баба Вида в град Видин, където връчихме специално подготвени раници с тетрадки, образователни пособия и учебни помагала. На вечерието на новата учебна година започна и часът на отстъпките. Това е най-новата промоция в онлайн магазина на A1.bg, с която редица устройства от нашето портфолио се предлагат с намаления до 50% от редовните им цени. Модели на Huawei, Samsung, Alcatel, OnePlus и A1 очакват своите нови собственици на ниски цени до 4 октомври. Промоцията важи само при покупка с тарифен план от A1.